радиото, което можеш и да виждаш. Радио Бинар. Oh, we find some motherfucking bitches soon, man. Nigga, I'm horny as a motherfucking nigga. You know what I'm saying, nigga? I don't give a fuck neither, motherfucker. I hope we find some bitches, man. I don't give a fuck. I'm motherfucking, we need to find us some hoes up in this motherfucker, man, for real. You know what I'm saying? Nigga, man, what the fuck is you slowing down for, nigga? Drive this motherfucker, fool. Bro, nigga, damn. We ain't get nowhere. We'll get nowhere, man. Driving like fuck a little, driving like a little bitch, man. You ain't driving this motherfucking Daisy, nigga. Just roll, nigga, shit. Nigga, I get tired of rolling with your slow ass, nigga. Just roll, man. Some nice there. Oh, there goes some bitches right there. Oh, hell yeah. Nigga, let's roll. It's on, motherfucker. Yeah, nigga. Damn, I just can't wait, man. Nigga, horny as a motherfucker, man. Dick on hard, nigga. I'm ready to fuck, nigga. Straight up, nigga. I'm ready to get my groove motherfucking on. You hear me, nigga? Man, fuck nigga, you, nigga, quit slowing this motherfucking ride down. Nigga, what's wrong with you, fool? Nigga, something wrong with your motherfucking feet. Nigga, drive this motherfucker, man. Just get the fuck to where we got to go, nigga. I don't give a fuck, huh? Damn. What the fuck going on up in this bitch? Let me play my shit, nigga. It's my motherfucking tape up in this bitch. Shit. I don't give a fuck. Nigga, shut the fuck up, nigga. Get on my motherfucking nerves, nigga. Oh, shit. Hey, nigga, hey. Hey, man, turn this motherfucking car around, man. Hey, turn this motherfucker around, fool. Oh, shit. Oh, nigga. Oh, it's on, nigga. It's on up in this motherfucker, man. Yeah, nigga, come on, man. All right, fool. Cracking, bitch. Damn. What the fuck going on up in this motherfucker? Oh, not your broke ass, nigga. Hold on, girl. Why gotta be broke, girl? What's happening? Y'all get robbed with us? Why? Because you ain't nothing but some broke trifle ass niggas. You simple ass fool. Don't be coming up talking shit to me. Like that poor bitch. Nigga, slow your roll. You just drive, nigga. Girl, you can get in. You can sit right here on my motherfucking lap. Let's roll. Go to this party. Hey, nigga, slow down, nigga. Hold on, man. Let me do this shit. Just slow down. Girl, go on, get in this car, girl. We can handle our business. Nigga, just shut the fuck up, nigga. Shit, hey, girl, go on, get in the car, girl, so we can handle this business, girl. Make a nigga wanna fuck, girl. Get on in the car. Hey, what? You ain't got shit coming. Got a motherfucking thing. How you think I'ma talk to you with your fake ass silver on, nigga? You can't even have gold on, nigga. What can you do for me? Girl, what the? Girl, what the fuck is you talking about, bro? Girl, you see something broke about this girl? Keep rolling. You ain't got nothing to offer me but your broke ass. And take your mama car home, nigga. At least you're holding me. Bitch, don't try and diss me, ho. Bitch, don't try and diss me, girl. I'm a player girl for real. Player, girl. Up, hey, nigga, shut the fuck up, man. Shut the fuck up. Let me handle this business, man. Fuck you, we ain't gonna get no pussy riding with your fucking broke ass, nigga. Nigga, you ain't gonna get no pussy, no way. Nobody wanna talk to your broke tripe. Look at you. Nigga, look at your hair. Oh, girl, don't talk about my motherfucking hair. No, the fuck you didn't talk about my hair. Bitch, fuck you, girl. Nigga, you need to get something done to your shit. That's right. That's what I said, nigga. You ain't about shit. Your hair ain't neither. Bitch, let me act like no fucking stuck up hoe. Like you from Beverly Hills or some shit. Girl, go on and get in the car, let's roll. Hey, what are you talking about, bitch? Fuck you holding up. Girl, don't be putting your motherfucking nose up in the air, bitch. Hey, nigga, slow down, nigga. Fuck this bitch, homes. Girl, go. Hey, nigga, slow your motherfucking roll, fool. Slow your roll, nigga. Let me handle this. Let me handle this. Girl, go get in this motherfucking ride. Get in the fucking car and let's roll and do this shit. Nigga, just slow down. Let me do this shit. Girl, we want some fuck. You know what I'm saying? Get on in the car, go get some liquor, up, and go get it on, girl. You simple ass nigga. You better roll on. Look, we don't ever get no pussy because your stupid ass fuck ass. Man, this shut the fuck up, man. Man, fuck that bitch. Shit, just because you mad, because you can't get no play, nigga, motherfucker. Fuck, nigga, shit, you can't get no motherfucker. We'll be right back.
Честит празник на всички, цветнице. Честит празник на всички цветя, да ни радват цветя на преди жени, но всъщност той има и мъжки имена за тази, да, този празник. Започва с Субфактор и започнахме с класиката в жанра. Това беше парче на Aphex Twin. Aphex Twin е един много ексцентричен изпълнител. Да, парчето се казваше Window Licker. Между другото, Aphex Twin, какво да ви кажа за Aphex Twin, освен че британец, аз съм чул, че 71 година роден. Математик ли е той? Или само, или, така съм чул, но не съм сигурен за това. Ясно съм 100% сигурен, имаш някакви такива неща, ще го проверим. Ричард Дейвид Джеймс, познат също така, майчиното му, родното му име. Днеска в предаването, както сигурно сте видяли анонса, ще ни е гост DJ Боша, който ще даде всеки момент. И ни очаква много интересна селекция от него. Да, селекция ще бъде от винил, което ние високо ценим, защото малко диджеи се осмеляват в България да пускат от винил. Не, че нещо кой знае колко страшно просто. Да, ако пускате от винил и пускате прав бит, добре сте дошли да се свържете с нас. Пък и крив бит да пускате пак. Да, ако отпочи едно голямо браво. И ще имате рамо. И ръка. И пръст подадени от нас. Сега не мога да се сетя с кое продължавам, защото листа... Защото листа е в джоба ми, да. Но следващото парче си е нещо много хубаво. Наслаждавайте се.
Това парче, между другото, е на Бьорн Бендер. Чува ли се Бьорн Бендер? Аз не съм. Боже, ти чува ли се за Бьорн Бендер? И аз не съм чул за Бьорн Бендер. Представи госта ни преди да го попиташ нещо. Реших да го представя така, между другото. При нас е Боша. Здравей. Добре дошъл. Здравейте. Вече виждам, че се наслаждаваш на яките ни столове. Да. За Бьорн Бендер да ви кажа, той е доста underground тип и нищо не знам. Yes. Но така още по-интересно. Музиката е важна. И ти като сега вече започваш да откриваш някакви underground типове, които никой не ги знае. И след това всички ще ги знаят. Да, и ще ги налагам на милионите си фенове. Да. Боже, имаш ли много такива артисти, твои открития, които не са въобще известни, само ти си ги знаеш? Ами, редовно се случва почти. Всяка покупка на плочи се случва някой, който за първи път го чувам. А ти откъде си пазаруваш плочите? В смисъл по интернет или от... Да, интернет. В България как да си пазаруваш? Да. В Германия и Англия предимно. Не винаги си купувал плочи. Тук стигнахме до една информация, която може би не всички твои настоящи фенове знаят. Как си започнал всъщност като диджей? Ми да, това тогава всъщност никой не те пускаше до пулта, като нямаш плочи. В смисъл ти започна си... 10-15 години. Извинявай, че ти прекъснах. В смисъл, колкото прочетах във Facebook твоето представяне, пише, че от началото 2 години си бил резидент в клуб Brilliantine. Да, той преди... В смисъл, преди да стане ретро клуб, беше един от първите такива, да пускат хаос музика в България. И да, оттам тръгнах, там съм се учил общо взето. А като цяло преди това имало ли някакви артисти, които сте вдъхновили за да започнеш да занимаваш и да слушаш тази музика? Ми, или... да, в смисъл... Партията, да. Не много различна... Не ми е много различен случай от другите хора, в смисъл Prodigy и някакви електронни банди, после технопартията. Да. И така започнахме в своя, от където съм да правим някакви партита в началото. Като съм минал през какви ли не стилове от тогава. От хард техно до джази и вокал хаус. Значи доста така динамика в стиловете. Да. А кой бил в началото до теб? Защото в момента, т.е. забелязал съм, че или Гаро, или например Лео Дейн, винаги имат... Да, в момента предимно с тях си пускаме заедно. А в началото? В началото с Влади Рашков. Влади Рашков, да. Мисля, да, той от своя един се познава от малки и така започнахме да правим партията. Ентусиазирани от технопартията. А имали ли сте мечти да поканите
голямо име, да направите ваш Метрополис. Такива идеи минавало ли? Били сте достатъчно смели да си помислите нещо такова? Не, по-скоро... По-скоро искахме да... Да правим парите с нас, като за начало, вече след това се появиха такива желания за, по, за някакви наши любими артисти. Добре, а хаоса вече е на заден план. Сега пускаш... Окей, okay, може би поп... Аз не съм чувал преди какво си пускал, но предполагам си пускал малко по... Вокал хаус евентуално? Имало ли е повече? Ами, то всъщност в началото почнах с доста хард техно и такива неща, смисъл и трайбъл. После вече в Брилянтин, понеже беше по-хаус и бар и така нататък, преминах в другата крайност. Ето беше по-джази вокал, такива неща. След това вече разни тех хаусове и такива неща. Причината да минаваш в тези стилове са местата, където пускаш или самия ти претърпяваш? Еволюираш по някакъв. Метаморфоза. Ми да, изучавам постоянно, стара се да не се ограничавам. Да нямам някакви предразсъдъци и да си разширявам постоянно музикалните знания. Добре, сега ще се надявам пак да ти помогна в това, като ти пусна следващото парче, което е на Биркеман. Thank you.
Това парче е отново на един супер безизвестен underground изпълнител. Днес музикалния подбор е на Петър. Да, личи. Може би се личи. Да. Ако сте си, ако са ви минали идеи да си прерязвате вените, нещо подобно, значи избор е мой. Бошо, ти пускаш предимно на плочи. Защо си избрал плочата, този тъй скъп и тежък носител? Любим въпрос. Да. Ами, заради различни причини, но в смисъл саунд предимно. Удобство, в смисъл да е ми... доста по-объркващо е да отвориш една страница на класиора си с 30 парчета, които за тебе са просто един текст. Имаш преди, че няма тази връзка, да, визия, да, директно картинка. Между другото, нашите слушатели, ако имат някакви въпроси към госта, могат да ги зададат в чата на Радио Бинар. Разбира се. Има ли стари парчета, Бошо? Стари парчета, да. Постоянно си купувам стари парчета. Не съм привържен на това да се пускат само нови. Пък и в днешно време, както всичко, което излиза, е видимо за всички, доста повече можеш да изненадаш хората, ако извадиш нещо преди от 90-те. Да, така. Ние обичаме тук да го правим това, ако си забелязвал последните ни, да, първа класика в жанра. Да. Готин парче да пускате. Мерси. Аз съм, имам голям списък с въпроси, просто не си имам въпроси. Да, ако случайно имаш нужда от думата, кажи ми само. Аз ще си дам, да. Добре. Ще те сръчкам. Да, ще те сръчкаш. Добре, питах за парчетата, това ми беше важно. И разбира се, не си сещаш, че когато ме прекъснеш и нещо такова, или когато сам се прекъсна, следва трудно продължавам напред. Да. Както и да е. Като и Карос на Баир. Като и Карос на Баир. А, да, сега, виждал съм те, че пускаш по много партита, в различни лайнъпи, понякога си подграваш диджей, понякога закриваш диджей на парти и така нататък. Имаш ли любимо време да пускаш? Кога най-много ти харесва да пускаш? Ами, най-важното да е по-дълго. И защото трудно ми е да събера всичките различни неща в по-кратко време, защото трябва да искам да изграда някакъв трип. Под един вид послание. Да. И такива по час-два просто точно загрявам и започвам да пускам и като ме смеят, в смисъл, общото нищо не се разбира от това, което не мога съвсем да се изразя така. Но по-скоро, може би, в по-късните часове. Или по-ранните също. Да. Тяло нов също не е лошо, разбира се. Има ли си такива случаи да пускаш тяло нов? Да, доста. Бил резиденция път. Да, бе, също съм. Като беше малко така, по-скоро риторичен въпрос. Бек-то-бек с някакви приятели, с които си съвпадаме музикално също е доста интересно, защото нали, хем се съобразявате по някакъв начин и се получава някакво... Получава се по друг начин, не както когато пускаш сам. Вечерни или дневни партита? И двете ми харесват, въпреки че в България така и не се научиха на тия дневни партита. Пробвали сме се няколко пъти вече, но... Какъв е проблема? Общо взето, ми хората си свикнали да си излизат вечер. И то ти кажа, вечер си има по-друга атмосфера, някакси човек се настроя по друг начин. То не че е лошо вечер, но... и през деня е готино, но просто някакси не са свикнали. Да, чужденците съм забелязал много пъти в YouTube, съм се натъпвал на такива клипове. Да, да. Известни диджеи, които пускат през деня и ми става много странно. И ние си ги гледаме и си мечтаваме за такива неща, но за сега, освен шепа приятели и общото други хора, не обичат така през деня много да ходят на партията. Според тебе хубаво ли да се правят такива големи партията безплатно, каквото имаш миналата година на паметника в страна Метрополис, Джон Дигвит, когато поканиха, абсолютно безплатно. Ти за подкъснат, според тебе може ли да се привлече още публика, която
все още не е навлязъл в тази музика. Ами сигурно да, той и аз минал там. Значи, че... трябва да се насърчават подобни. В смисъл, ти мисли ли с някого да направите нещо по-така? По... по-голямо? Да. Е, искам и се, но... Или ситуацията в България е малко по-различна? В смисъл, няма чак толкова хора или... Не, той има хора, но малко се ограничават от към имена. Да. И са ги научили едни, дето може да си ги преброиш на, ако не, на пръстите. Ако не, хикс или игрек, няма да дойда. Това е. Иначе да, имаме желание, но... Въобщето... Не, все така се случва, че... Откакто се занимавам с това, музиката, която пускам, не е тази, която е... която събира хора и е най-популярната, специално в България. А ти пускал ли си извън България? Пускал съм няколко пъти, да. Защото видях, че си пускал с така редица чуждестранни артисти. Бях в Лондон при две седмици, иначе при съм ходил в Барселона. Как е публиката там? Различава ли си по нещо от българската публика? И как те възприемат най-вече? Ами... по-отворени са музикално, в смисъл, малко много така, по-ограничено подхождат. В смисъл, са, примерно, партито в Лондон беше, при това имаше банди, после имаше различни диджеи и хората са отворени към всичко. В смисъл, хубавата музика си е хубава музика, с тия ограничения, нали. Метали рапъри, така. Да. То даже в електрониката има ограничения. Drum and Bass и техничари, не знам си какво. Да, то това е дълга тема. Та, да, аз тук се чудя дали като каним Drum and Bass изпълнители, дали тези хора, които ни гледат, ще ни гледат и тогава. Това е вече различна тема на разговор. Ще продължим също на парче. Което не е Drum and Bass, сигурно. Не е Drum and Bass. Парчето е на Руснак, който Руснак е издал точно едно EP. И не знам какво се случило с него. Сигурно са го пратили в ГУЛАГ. Да чуем парчето. We'll be right back.
Това парче с това пил, мисля, че съм го чувал. Ами аз съм пускал от същото EP другото парче. Ага, ясно. И може и сампълът да е еднакъв, но не е точно. Може би в две поредни предавания. Може да съм пускал. Има ли значение? На кой беше парчето също? Десета мок, Фелпс. Ти го каза така. Да, да. Аз съм пускал. Както си говорим с Боша, няма случайни парчета. Тоест има случайни парчета, които стават завинаги се помнят. Следиш ли мейнстрима? Мейнстрима? В електронната музика? Да, в принцип следя всякаква музика доста дълго време. Общо взето се ограничавах в електронната, но напоследък вече слушам какво ли не. Класика, хип-хоп, рок, до джаз, техно, всичко. А преди да прослушаш електронна музика, си какво слушаш? В смисъл, какво слушаш преди това? Хичета, диско, рок? Ми... Да, между другото, баща ми е бив дисководещ. Значи имаш. И да, той е някакви диско, рок, там, каквото е набарал през комунизма. Защото Петър е бил рокаджия, например, аз пък слушах денсчета. Тип Ace of Base. Аз също съм рокаджия. И аз съм слушал Ace of Base и всеки такива... Те пак си има така. Тенс хитчета, рок също съм слушал. Очевидно, щом дисководенето ти е в кръвта, нещо научил ли те от старата школа? Специално баща ми, ако за това става въпрос. Да, да, да. Аз просто... говоря на микрофона само. Не, представи си, баща ми е приемал благодарение на него с фундамента начина, по който кара кола. Някакви технически такива неща, но... Общо взето... Идва ли да те слуша? Не. Да слуша? А? Не. А? Виж, майка ми идва доста пъти, но... И майка ми, баща майка ми идва. Се... Трябва да го доведа. Да, наистина. Това си го мисля редовно, но... се е случвало до сега. Супер. Това трябва защо да се случи. Добре, автор-партитата? Автор-партитата? Да. Знам, че си фен на автор-партитата. Да. То също така знам, че си фен на вечерта, на петък също неделя тази вечер е много. как си държа? Музиката ли е наркотика? По принцип, аз съм сериозно пристрастен към музиката. Няма да... се правя на света вода, не напита, като някои хора, дето говорят, смисъл... музиката винаги е била свързана с някакви стимуланти и хората винаги са се опитвали да си направят нещо на мозъка от край време, като почнем от... шаманите, може. От алкохола и от шаманите, да. Даже преди това с шаманите, минаме през... Джими Хендрикс и джазмените и какво ли още не е смисъл. Добре, ти си диджей беше 13 години по Facebook информация, но ти каза преди малко 15 години. 92-то имаш пропад. Да. Как се променила публиката? Как се променила публиката и... Стана ли по-взискателно? Или друго? Ми, честно казвам, много се ограничават хората. В смисъл, тя е малко по... така... по-широко с корените рад. И се искат... не знам, търсят си някаква... групичка да се идентифицират с нея и нещо такова. В смисъл, някакво крило и ние сме такива, пък ние са такива или... Това преди не беше така, ако си спомнеш, 2000-та примерно, когато беше бум, а всички ходехме, без значение. Да, да. Това съм казал много пъти, даже, че тогава беше, нямаше хаос, техно, нямаше си какво. Ами, като чуеш, че някой слуша електронна музика, веднага отиш да се запознаеш с него, да. Каквато и да е тя. Да. Добре. За какво мислиш, като се качваш? И много страда сцената от това, смисъл... колко пъти сме... чували за такива, нали, ние не работим с тях, защото ние сме еди кои си и такива неща, пък също в крайна сметка става просто за музиката, нали. Ако някой ти харесва, няма значение той от кое крил е, от кой лейбъл, от коя букинг агенция и така нататък.
Страх ме да, ако имаш нещо друго да кажеш. Ми, не. Добре, когато се качваш зад полута, това би тъмно... Между другото, в България няма качване зад полута. Имаше, в Индиго имаше качване Блед. Зад полута. В Индиго си беше верно качване. Там си беше качване зад полута. Но и Блед си беше по-нависоко. По принцип, като си зад полута, за какво си мислиш? Тоест, какво е, какво е посланието? Има ли послание? Казваш ли си, сега започвам и сега с това парче направо ще ви изби. Или, не знам. Има и такива случаи, да. Ми, какво си мисля? Просто се старая да пускам по начина, който мене, ако съм долу, защото, в смисъл, ако съм от публиката, нали, в смисъл, гледам да пускам по начина, по който аз, нали, бих танцувал на това нещо. Значи се поставяш от страната на публика. Да. Си като тия диджей, които диктува, на смисъл това, което го четах. Преподават. Да, които, нали, може да пускат нещо, което на никой не се хареса, но те са твърдо зад него остават и ще го пускат до последно, въпреки че никой не. И то си е... Да, въпреки че преподаване винаги има някакво. 50-50, в смисъл да хем да представиш нещо ново, хем да се съобразяваш доколкото можеш. Може би това е тънкостта на големите като свенвет. Мисля, те може би са го овладяли, това знаят как да подхванат публиката до границата й, не знам. Добре, аз имам още едно парче, ти след това имаш също парче и затова искам да пуснем моето парче сега. Парчето на Reboot. Повече за Reboot ще разберете след като чуете Reboot. Да.
ми хубаво музиката, затова минава бързо, парчетата минават много бързо. Това ребут ли беше? А? Това ребут ли беше? Да. The Unspoken Truth. Имам един въпрос към тебе от чат от някой Mind се кръстил. Да, но на този въпрос горе-долу... Е, горе-долу? Петър. Той сега се включи човек, явно не е имал възможност. Скоро си бил в UK и той пита какви са ти впечатленията от там. Ами, много приятно си изкарах. Fish chips, Mary Poppins, tea, bad weather. Точно за това говорих преди малко, да. Смисъл, партито беше по-рано. Почеше 7-8 вечерта, първо имаше банди, после диджей, аз бях последен, смисъл свършваше по-рано, аз бях от 2 до 3, после after party до сутринта на обяд някъде. А сета ти, който го излъчваха по това интернет радио, той беше за самото радио специално направен или в от партис? Ами не, той един приятел, Дидо, Деян Златинов, той има предаване по това радио Project London. Да, това е интересно радио, смисъл. Да, и аз, понеже му бях на гости, участвах в предаването му. Както сега участваш в нашето. Да. С тази разлика, че нашето е малко по-адвансът, има и оверс. Адвансът? Добре. Адвансът от към техническа гледна точка. Предаването ни е адвансно и във времето и трябва да приключваме разговорите, за да може да се насладиме на твоята музика. Боже, каква четка беше това, няма значение. Ами добре, това беше всичко за цветница. Да. А, да. А, честит имен ден на всички цветни. И също така на Ива, която е зад пулта. Да, и Весето, и Митака, които може би са били почерпени от Ива. Ние чакаме също да се случи тук, може би ще си дочакаме, може би не. Ами да, всичко от нас. Може би Боша да пожелая нещо на слушателите, или да каже какво ги очаква, или не знам. Последни думи имаш в бинар ефира. Съпесна музика. Ами, последни думи... Нямам такива. Ще кажеш каквото имаш да кажеш с плочите. Да. Всичко хубаво от нас. Лека вече. Всичко от мен Веселин, на парчето с което се разделяме на Josh Wink изказва I'm on fire. Thank you.
Out. The beat is up.